Така. Продължаваме разискванията по Законопроекта за ратифициране на международния договор. Има ли изказвания? Няма. Закривам разискванията. Преминаваме към гласуване. Сега видяхме много добре, че забравяме. Така, нямаше изказвания, докато... Не, закрих, съжалявам. Съжалявам. Внимателно и с господин Цонев наблюдавахме, когато обявих закривам разискванията, тогава вдигнахте ръката. Моля ви, не злоупотребявайте. Не злоупотребявайте, господин Ананиев. Моля ви. И двамата много внимателно наблюдавахме това нещо. Моля, режим на гласуване. Гласуваме първо гласуване законопроект за ратифициран международен договор. Три пъти го обявих. Прекратете и обявете резултатът. Гласували 198, за 148, против 41, въздържали се 9. Предложението е прието. Прегласуване. Режим на гласуване. Преустановете и прочетете резултатът. Гласували 201, за 152. Прекрати гласуването. Гласували 201, за 152, против 42, въздържали се 7. Предложението е прието.